да го скочим да го ликам. Цуни. Цуни гуни, че се играем тук. И няма ли такива по-малко? Опа, ти ми хареса. О, я ти леко е. Чекай, снимам. О, да. О, слушай. Излизо директно. Захарен памук искаш ли, бата? Аз ще го набием от цуната ти му. Що си им си бата? Не мога. Силно. Ще да прави пясъче му. Тикам главата захарен памук да му Имам много хора, бата. Кончи, бата. Искаш ли? Да, на кон. Ко стана? Питай ме, мен. Ние бира откъде ще си вземем? Пале момент. Долу магазина още работи. Стили си? Тук работят нещо. Да ми работят на она аре, хлеб. Това е мъжко котка. Почвай, към мъжете ходи. Какво се разкош като на гарас? Аз пък как я оцелих пълна да го е. На колко часа Чак ще ти кажа. Аз само снимам, чета. Еди кара, като бай на пятък. Вие нещо задявате ли на нашите Нещо Аре, не почти да вика. Чули ги тия кой дават кучета, аре ние на 3. върни кора, бе. Ости, бе, какво да прави? Това си нищо, че съм мъже. Точно не мислим за това. Чули не превишавай скоростта на флиш. Това нещо ти каза, бе. Това къде пил водата. Ти каза, бе, снимай. Вижу е, къде пил Това ще ти главата. Може, малки деца. Гледай! Къде тръгнал да си намери нещо? Не може. Момиче! Жена ли си? Наглас. Какво се търси женска? Аз съм мъжко. Седи, клекни. Няма ли хубаво? Виж, няма ли. Взими мерки. Сутрин на половин, до вечера пак половин и след това още. Поди го една цела, брате. Поди го една цела. Половин, то стана. Ония викал 5 часа. Къде 5 часа, бе, бат?
аз съм пил 3 ръки. Бил ли са? Знаеш ли рецепта за събуждане? Пиеш 2 Мента с кафета на мастика, екс. бат. Не, мента с мастика. 2 кафета на екс, 3 в 1, една ракия и курата прави така. Иде и те бие по челата и ти вика, мама ти мръсне, за кого ме събуди, за кого ме събуди. Какво правиш така? Какво правиш така? Какво правиш така, вика? Удри го това, Мерси. Аз за режисьор. Ето, заповядай. От сърцето ми. Излагахте от дупето ми вече. О, дупе. Пипна го, баце. Мани, размаза го. А, Къде го маза това, бе? Това вика, ми то се също. И как друго да? Кай лешо, друго ще. Едното мирише, бе. Едното Мири- мирише. Роно, аз съм бял Едното, сладко. ако... Нема, събира оборот от пицата. Айде ба, аз така на бял сладко. Да, всичко и няма. И пат. Батко, ама той пицата продава. Кога се пребере, бе? Като събере оборот. А кога събира оборота? Като изяде пица. Леле. Стоп! Над 8 км ходиш, ба. Бей от тука, бе, аз съм тежкотоварен, бе. Имам категория D плюс E. Ево тук. Ево, бе. Ела, бе. Кати ми ще стоиш тук малко. Стой на ми. Стой, бе. Не се. отни, бе. Да ми свирнеш кура да ми се. Себеш майката да в дъното на душата в кура да и го сложиш на тебе и в майка ти, бе. Защото имаш хубаво гъздата, бе, с оранжевия плик, мама ти, бе. Ево, върни се по-мнение назад малко, И това ти самолета на главата. Тон скутър газа си го дава време. Не мога да караш, не си се научил. Хубаве, майка. Плювнем на птичката ти, плювнем на лизи. Се раз- С удоволствие така. Топа, ти пък какво ме гледаш? Имаш и взен аз пазен. Какво бе, що ли ти, бе? Не, бе, що бегат, бе? Те, бе, изтръкливия, но отворен.